Скъпи приятели, на седми пореден музикален конкурс на СОУ Георги Брегов давам думата на директор на нашето училище, госпожа Добринка Райкова. Здравейте, скъпи участници, уважаеми колеги, уважаеми родители и приятели, добре дошли в най-артистичното училище в област Пазарджик, в средно училище Георги Брегов. За седми пореден път нашата сцена е ваша. Вие ще имате възможност да покажете всичко, което сте научили. Да бъдете артистични, да бъдете специални, да бъдете оценени. Затова нека днешният конкурс се превърне в един празник на таланта и вие покажете всичко от себе си. Искам да кажа, че нашето училище е уникално с това, че вие днес не само ще се забавлявате, ще пеете, ще свирите и ще се състезавате. Но това ще бъде една благородна надпревара, защото ние даваме възможност на талантливите млади хора, момичета и момчета на област Пазарджик да намерят своята изява и да покажат себе си на нашата сцена. Уважаеми приятели, предстои ни действително едно празнично събитие. Искам само да ви кажа, че специалните награди, които сме подготвили за първи път тази година за седмия музикален конкурс, са изработени от нашите ученици от профил изобразително изкуство. Специални плакети, вие ще ги видите в края на конкурса. А и обстановката, мисля, че вече сте видели, се наслаждавате на прекрасните рисунки, пак на нашите ученици от профил изкуство, изобразително изкуство. И в тази връзка искам да се обърна към вас, млади хора, които сте в 7-ми или в 8-ми клас, и да ви кажа, че имате уникалната възможност и шанса до година, от септември месец, да бъдете част от прекрасните бреговски таланти в нашите паралелки с профил изкуства. И сега, преди да стартира конкурса, който обявявам за открит, имаме още един поздрав специален към вас. Един прекрасен бреговец, талантлив бреговец, ще ви поздрави за добре дошли. Благодаря. Георги Манчев.